Какво става, пичове? Днес ще ви покажа как може да се прави текстур пак. Отивате в това приложение. Идвате, значи това така може да стигнете пъти. Да го искате текстур пак, идвате текстур пак Creator. Тук е един друг пак, в който нищо не съм писал в него. Сега ще втория пак, сега в този пак хора, значи. Блокове. Да кажем, искаме... Да кажем, че... един айтем да отидем. Искаме един айтем. Искаме да отцветим ябълката. И това на ябълката, например, аз ще отцветя златната. Значи, вече нали сте отишли на еди какъв си предмет. Тук избирате нали цветове. Да, например, да кажем, искам ябълката да ми бъде синя. С по-тъмно синьо. Това едва налилало. Сега. Ете, нали, отцветявате. Ето, синя ябълка. Готова е. Сега. Идвате текстур пак със сейфа. Ето скип видео. Така. Идвате сега, защото съм сега хора, аз съм с друг текстур пак. Сега ще покажа това. Не забравяйте да дадете лайк на това видео. Знам, че никой не го направи, но все пак лайк. Идвате на настройки, ако сте на моята версия, защото аз съм на 1.0. Там големите. Значи сега. Ей това. Махате. Той е пак го махате, защото и това ми са другите два. И сега сме с този втори пак. В този втори пак само ви казвам, че има ябълка, която е да. И да, тук в моят сървър. Моят свят ден, не сървър. Чукайте, мръм да заради, че доста бавно зарежда. Хора, между другото, хора, отидете в канала на моят приятел, казва се Опит брат. Опит брат. Абонирайте се също на него и му дайте палец нагоре. Нали, да не бъде самотен. Ай, заради имам скапано чувство, сега всичко ще се... Хора! Добре, седите са. И, нали, отиваме сега при ябълка. Ето, хора, ябълката е синя. Ладно, ябълка направихме синя. Те може да стане с меча, с всичко. Аз на другия текстур пак си направих тази диаманта на брон да бъде лилава, не тази зелена, тази червена. Да, тук дори на това TNT написах Айсъс. Ако не сте ми гледали предишната пародия на Айсъс, само Ана Бурбитаги. Сега хора... Какво? Хора, без да искате извини, казах една простотия, но аз не съм искал, казах така. Не прочитам. Ето това тук. Скоблият. И да, хора, до скоро! Не забравяйте палец нагоре и се абонирайте за преско. До скоро! Чао, бичес!